Здравей и добре дошъл отново в Flashbang. Днес ще разгледаме няколко супер полезни смоука, флаша и молита на Инферно, които ще ти помогнат да вземеш контрол над картата още в първите секунди. Картата, която използвам за тренировки, е в описанието на клипа, така че можеш да я изтеглиш и да тренираш заедно с мен. Започваме с 6 Instant смоука за мид от City Spawn. Когато се спауннеш тук, погледни тази греда на покрива и хвърли смоука с скок. За втория смоук трябва да се спауннеш тук. След това се прицели в началото на този покрив и хвърли смоука, скачайки и вървейки напред. За третия смоук, спаунни се на това място, погледни малко над покрива и хвърли смоука, скачайки и вървейки напред. За четвъртия смоук, застани на тази позиция, прицели се тук в покрива и хвърли смоука с скок. Петият смоук. Застани тук, прицели се в ръба на този покрив и хвърли смоука, скачайки и вървейки напред. За шестия смоук, спаунни се тука, погледни между тези два камъка и хвърли смоука с скок. Освен от CT, можеш да смоукнеш мид и от T-спаун. За целта застани тук в този ъгъл, прицели се в решетката на прозореца и хвърли смоука с скок. Сега идва най-интересната част. Малко контрол на Б-сайд с смоукове, флашове и молита. За да смоукнеш CT, застани до тази саксия, прицели се в тази антена и хвърли смоука, скачайки и вървейки на Shift. За Coffins застани в този ъгъл, прицели се тук и хвърли смоука, скачайки и вървейки напред. За да запалиш трипъл, застани тук, прицели се в тази керамида и просто хвърли молито. За първата кутия, застани тук и просто хвърли молито. Следва един доста полезен смоук от апартаменти. Застани в този ъгъл, прицели се тук, над саксията и хвърли смоука. Така ще можеш да излезеш от апс по-лесно. Това може да се комбинира и с флаш. Застани до тази греда, прицели се тук до комина и керамидите и хвърли флаша. Ако искаш да подпалиш A-сайд от лонг, просто застани до тази пощенска кутия и се прицели в терасата. Молито ще падне. Перфектно. Това бяха няколко ефективни смоука, флаша и молита на Инферно. Ако видеото ти е било полезно, абонирай се за канала Flashbang и натисни камбанката, за да не пропуснеш следващите клипове. Пиши долу в коментарите коя карта искаш да разгледаме следваща. Благодаря, че гледа и до скоро!